Има ли действително заплаха от гръцки сценарий с бюджета за тази година? Какви ще са последствията от финансиране на дефицита с нов дълг? Христо Михайловски, Българска агенция за кредитен рейтинг. Какво ще видим в тази годишното издание на Innovation Explorer? Насърчава ли средата в България стартирането на иновативни бизнеси и усеща ли се промяна в първите месеци на новото правителство Леона Асланова? Запазената марка Марио Гаврилов, 19.30, 17 февруари, четвъртък, в ефира на TV1, в социалните мрежи и на tv1.bg.